след думи за него. Завърши Националната спортна академия. От много години работи в Руски федерация, бивш треньор на националния отбор. Последно отговаряше за новото направление с учители към Българска федерация ски. До него е новият главен треньор на националния отбор по ски, господин Валтер Хубман от Австрия. Кондиционен треньор на националния отбор по ски, това е неговият сънародник Курт Котбауер. А треньор на техничните дисциплини в алпийските ски ще бъде слованецът Расто Азнох. Досегашният треньор на националния отбор на А-отбора Грегор Коштомай вече ще отговаря за Б-националния отбор. Това са като цяло промените в направление алпийски дисциплини. Давам сега думата на Свен Канечев. Здравейте от мен. Радвам се да се видим на тази среща. Имахме един доста тежък сезон, в който Шепа Българска федерация ски успява да прави и казва максимума относно проявата и така лицето, което трябва да има една федерация в световните ски. Перфектно организирани две световни купи за мъже и за жени. Това, което все още липсва в, като сегмент в федерацията по ски, е така изявата на един или двама топ атлети в да имаме ние в световния елит. Поради тази причина се направихме някои промени, които тъпърва аз мисля, че ще доведат до положителни резултати. Привлекахме един доста силен екип от специалисти, би казал топ специалисти, които аз ще имам също удоволствието да работя с тях. Две думи за Валтер Хубман. Човек, който от близо 30 години е в бизнеса и топ с работата с топ състезатели. Изградил състезатели от ранга на Херман Майер, на Штефан Еберхартер, на редица плеяда от австрийски състезатели, които така са водещи в годините. Също дълги години водещ треньор и на женският австрийски национален отбор. С Ники Дорфмайстер, с Майсницер и всичките, които работеха тогава с него. Към допълнение, само ще кажа, че кондиционният тренер, който привлекахме също, Курт Котбауер, той е с изключителни заслуги за възстановяването и така връщането в ските на Херман Майер, както и на всички други австрийски национални състезатели. Дълги години работят заедно с него, така че екипа, общо дето бих казал, че няма какво да желаем в световен аспект повече от това, което имаме. В допълнение, треньор в техничните дисциплини е Расто Азнов, един от най-добрите словенски треньори в последните 15-ти на години. Изградил състезатели от ранка на Юре Козир, на Митя Дракчич, Митя Валенчич, Берни Вайдич. Също така работи няколко години с Тина Мазе, водещата словенска състезателка, така че аз мисля, че от гледна точка на това екипа е събран на по най-добрия начин. Мога да кажа от работата си тук в последните две седмици, че нещата вече тръгват в една нова посока и надявам се резултатите да дойдат скоро. Сега давам думата на господин Хубман да каже няколко думи. Ja, ich möchte eingangs erwähnen, dass ich sehr schätze, dass mir der bulgarische Skiverband das Vertrauen geschenkt hat, für diese die Top-Athleten aus Bulgarien Verantwortung zu übernehmen. Wir werden Sie vielleicht fragen, was mich beschäftigt, um hier nach Bulgarien zu kommen. Diese Aufgabe anzunehmen. Ich bin nun schon einige Monate mit dem bulgarischen Skisport involviert. Ich war eigentlich von Beginn an sehr beeindruckt.
beeindruckt von den Möglichkeiten, die es hier gibt. Които имате за тренировка в България. Leider hatte ich nur die Möglichkeit, bis jetzt ihr Bansko anzusehen und die Bansko-Schützen zu fahren. Ich denke mit Bansko und auch den anderen Skigebieten, die hier sind, gibt es für den bulgarischen Skisport sehr gute Möglichkeiten, um absolut hochqualifiziertes Training durchzuführen. Und das Zweite, was für mich wichtig war, dass ein starker Verband dahinter steht. In erster Linie mit Herrn Minev, Herrn Bobev und mit unserem neuen Alpinen Direktor. Das gibt mir Sicherheit und auch Vertrauen. Това ми дава сигурността да работя с това. Dass ich den Athleten ein gutes Training bieten kann. И че мога да дам на състезателите добри възможности за тренировка. Да провеждам добри тренировки. Für mich war in erster Linie wichtig ein gutes Trainerteam, ein gutes Expertenteam zusammenzustellen. За мен беше много важно да мога да създам един добър тим от експерти в ски спорта. Ich alleine aus meinen Tätigkeiten bringe sicher viel Erfahrung mit dazu. Aber es braucht einfach gute Leute von außen, die eng zusammenarbeiten. Das betrifft in erster Linie auch Fitness. Всъщност едно от най-големите значения тук има и общата физическа подготовка. Ми е gelungen einen sehr guten Experten von да привлеча един много добър експерт für Fitness in das Trainerteam zu implementieren. В тренерския щаб. Das ist eine sehr wichtige Säule, ein sehr wichtiger Punkt. Това е основата всъщност, един много важен компонент. Weil die Anforderungen im Skisport sehr hoch sind. Защото изискванията в ски спорта са много високи. Und die Athleten absolut eine optimale Vorbereitung, physische Vorbereitung brauchen. И състезателите се нуждаят една оптимална добра физическа подготовка, за да постигнат нещо в ски спорта. Auch nicht nur für den Sport und für die Ergebnisse im Voraus. Sondern auch für die Prävention für Verletzungen. Nur ist това да няма контузии и наранявания, въобще да няма травми. Е важно да бъдат физическа подготовка. Und ja, und dann ist es wichtig, eben dieses Programm eben mit diesen Experten eben so effizient wie möglich zusammenzuarbeiten. И е много важно с този щаб, тренерския щаб ни е да направим една много добра програма за подготовка, ефективна програма. Ja. Und dass die Athleten individuell die Zielsetzung haben. И да се поставят индивидуални цели на всеки един от състезателите. Wichtig dabei ist, dass wir die Zielsetzung auf kurz, mittel und langfristig legt. Тези цели да бъдат поставени краткосрочно, средносрочно и дългосрочно. Und dass die Ziele auch realistisch sind und erreichbar sind. И тези цели да бъдат такива, че тяхното изпълнение да е реалистично. Аз в момента правя планове и въобще се занимавам с това как да привлеча нови млади таланти в ски спорта. Wie man in die Tiefe greift, wie man Skiclubs helfen kann. Как да помогна на ски клубовете, как да бъде помогнато на ски клубовете. Wie man Talente findet. Как те да намират млади таланти. Wie man die letztendlich unterstützt und fördert. Как те да бъдат подпомагани. Und von Beginn an in die richtige Technik. От самото начало да започнат с правилната техника. Bringt, um dann später erfolgreich zu sein. За да могат по-късно да бъдат успешни. Das heißt, ich möchte nicht
Sachen, die gut funktioniert haben, verändern oder alles verändern. Не искам, това означава, че аз не искам да променям неща, които са функционирали добре до сега. Und wir müssen eben, was zu verändern ist, werde ich versuchen zu ändern, es wird Veränderungen geben. Значи, разбира се, че ще има промени и че ще направя някакви промени. Die Athleten sind bereit, eben състезателите са готови diese Veränderungen anzunehmen. Да приемат тези промени. Защото ако няма промени, няма да има промяна във всичко. Предвиждате ли някаква по-специална подготовка, евентуално на влизане на български състезатели в по в тези дисциплини? Haben Sie vor, die bulgarische Athletin in diese Richtung zu leiten? In der Schnelldisziplin? Ich habe vor, dass jeder Athlet mal herauszufinden, wo die Stärken des Athleten sind. Значи, аз смятам да преценя за всеки един състезател къде е най-добър. Diese Stärken weiter auszubauen. И смятам това, което те са силни, да продължат да се тренират. Deshalb ist die Zielsetzung ein sehr wichtiger Faktor. И заради това направихме тези, правя и тези цели, индивидуални за състезателите. Natürlich auf der Schwächen weiter zu verbessern. И искам да преодолея също и техните слабости. Und das Ziel ist sicher, insgesamt einen perfekten Skifahrer zu machen. Perfekten auch in Richtung Superkombination. Разбира се, и в посока на супер комбинация. Ich versuche mit den besten Athleten zu arbeiten. Ich versuche mit den besten Athleten zu arbeiten. Das sind ohnehin nicht so viele. Ich bin ein wesentlich größeres Team gewohnt. Аз съм свикнал да работя с малко по-широк състав. Und auch für die Damen, dass man einfach die Besten zusammenfasst. Es gibt auch nur sehr wenige. Ich spreche davon. Aber при жените няма много голям избор. Ще опитам да разширя отбора, но... Und Alexander Popov. Имам за сега само Мария Киркова и Александър Попова. Und für diese die optimale Voraussetzungen. И ще опитам за тях да направя оптималните условия. Das möchte ich einen Beisatz sagen, was mich hier auch motiviert hat, ist sicher diese kleine Gruppe. Но това е мотивация за мен, че работя с една толкова малък състав. Ist in gewissen Sinne einfacher zu arbeiten. И това е много по-просто да се работи в малък състав. Das habe ich in den, ich habe die letzten vier Jahre mit Kroatien, mit Ivica Kostovic und Nastasija Kirčić gearbeitet. Последните години работих с Хърватско, с Ivica Kostovic и с... Und da kann ich ganz gut beurteilen, die Plus und Minus, was in großer Mannschaft und kleiner Mannschaft ist. И не мога точно да питам тези отрицателните страни, да се работи с голям или с малък състав. Ist einfach so, wenn man kleine Mannschaft ist, kann man eigentlich viel individueller arbeiten. Когато имате малък състав, може да работите много повече индивидуално. Und das ist hier auch sicher ein Vorteil. И това е едно предимство. Цели в федерацията и евентуални срокове за определени резултати. Цели, разбира се, има и никой не би си позволил да работи без цели. Тук нещата са поставени в малко по-дългосрочен план, тъй като знаете в нормалните, на всички спортове, планирането е в олимпийски цикли. Ние имаме само още една зима до Олимпиадата в Сочи, така че не може да очакваме толкова много като промяна в постиженията. Но едно е сигурно, още от следващия сезон ще почнем да повдигаме нивото и това е първата цел, да се надгражда това, което имаме към момента. Надяваме се вече в Сочи това да се прояви по някакъв начин и след това вече в цикъла до Корея, мисля, че там нещата ще бъдат строго фиксирани относно кой, къде и как ще попадне. Но във всички случаи целите, които те си стоят вече от няколко години, са, че трябва да трайно да намериме поне един състезател. Хубаво ще да са двама в първите 30 в света, които да ни представят за световната купа и да имаме там едно осезаемо присъствие.
Колеги, да ви благодаря, приятен ден и успех на новия щаб на Централния регион. Да направим една снимка.